Петирането се страшна сила. Карманът град и грозно довещо, сете и вълки бият молята, тази се моля с отворещо, жените плачат, крещят децата. Зимата пее твоите два песни. Викал е гонят стръни в полето. И тук и мраз и плач без надежда, надява за теб, тръпна със теб. На бъднове и възстания поробените българи и много жертви са дали, но най-кървавото от всички е славното априлско възстание, защото нещастният ни народ знае, че който се бори и пролива кръв за своята свобода и независимост, рано или късно ще тържествува. Ето как народа е възпял героизма на априлските възстаници, песента «Какво е ново ставало». Какво е ново, ново станало, ново станало, камена фритура. Пустите ми турци, станали московци, папа на юрци, донски казаци. Пустите ми турци, станали московци, народ носи мъченическия кръст, но сред неописуемите му страдания и неволи има една надежда, която го крепи. Тази надежда, която нито за минутка не го оставя, е православната и велика Русия. Или дядо Иван, както мило я нарича той. Рада Буля си думаше. Булю ле, Булю Батюва, я кажи, Булю, я кажи, къде е Батю забягнал? Бачо си Раде забягна далеч на братска Русия. Там има Раде, там има българи, стари комити и с остри сали казаци и тежки, тежки топове. Пласти чуй, Раде народен, народен Раде, свободен. Дядо Иван скоро ще дойде от родство да ни отърве. И този дългоочакван ден настъпва. Руските войски са на брега на Дунава. Дунав бели, Дунаве, кой ден тебе разлюле? Дунав бели, Дунаве, кой ден тебе разлюле? Раз, два, три люле, кой ден тебе разлюле? Раз, два, три люле, кой ден тебе разлюле? Разлюле ме по люле, таз велика Русия. Разлюле ме по люле, таз велика Русия.
цялата война. Снегът на Шипка пак е светъл, владее пълна тишина, а ти, на паметник огромен под утринната синева, с благодарност всичко спомняш и свеждаш гордата глава. Помни и страданата свобода! Thank you.